Всичко започна от Антоново. Малък град, далеч от всичко. Учителите са първите, които забелязват. Ние ги подготвяме да не пропуснат момента. Всяко дете има правото да расте без страх, без изключение. Това отстояваме. Никой, който търси помощ, не заслужава да среща стена. Затова сме тук. Младите хора знаят какво искат. Ние просто им даваме микрофона. Активният гражданин не се ражда като такъв. Той се възпитава и това е нашата работа. Общността не е адрес. Това са хора, които си вярват един на друг. А ние ги свързваме. Свобода, достоинство, солидарност. Не са думи, живеем ги заедно. Знаем, че всяка общност има силата да промени бъдещето си. Повярвайте ни! Ние сме Академика 245!